какво хора, аз съм Стоян и днес ще играем Хаус и Парк. Виждате, че е 2635 долара, да, те ще работят час и половина, но служава, защото Ще си може да си заведем и кухнята. Та, да, без повече да забавим, нека започваме. Та, през започвам с клипа, съм да ви казвам, се абонират за Lego, за Lego в МБГ. ще оставя линк в описанието за Gaming Fan втория му канал. Може да се абонирате и за мене. И да, освен по един тежък палец, ще ми има ли 5 лайка до края на този ден. Та, нека да започваме. Да the fuck, аз съм си забравил в тази форма, това не ми харесва. Ще да рат мишки. Слъщо. Ааа, така. Сега. Окей, okay, сега. Тия ще ги... What? На не ми да да ги преместя? А, имам идея. What? О, oh, аз, аз съм се препал. Хе, ми хубаво ще започваме. Да Искам само да пробвам нещо. Че мога ли да тук? Мога. Хайма така да пробвам. Окей, така. Започваме с... Аз не знам това кое е. Не се С кичен кабинет. Не. С синк. Който струва с чели 138 долара. Ми, окей. Закупваме го и ще го сложим. Ето... Тук. Отивно закупваме един веднага един бърз юни, който струва... 500 долара. Майко мила. Вос... не, нека... нека... айде, ще закупим ходилника следващия епизод, ще намерим място за него. Може да го... А... Добре, дайте да видим как ще излежа. <съкък> Майко ми го купи. Ами, окей, на... добре, че съм... добре, че го купих, иначе не трябва да се образа и с него, както знаете. Сега ще го... Това ще го мърнем там. Да, нека да отпишки, то канени гости, нали? Така сега, това на обратно, нали? коя страната му да му се бъде. А, ето я. Окей, не старчи никак. Супер. Това го лепим. Това мога ли да го залепа максимално много? Да, екстра е. Супер. А Така, мисля сега да закупя ето това. Тази игра не предлага аспиратори, колкото знам. Закупим един китчен кабинет, ще се събере ли. О, събира се. Леле, мале. Окей, okay. и сега, за жалост, ще трябва да... Виж да го направим. Ето до там. Така. Сега ще сложим ето този окромният. Струва цели 108 долара. Леле, мале. Ето. Така. Супер. Да, за жалост, понеже в тази игра, драги зрители, не продават, ама никъде агови, сей, че лъзишка <съправда> става малко безполезен. Но няма значение. Да Важното е, че имаме кухня за сега. А... Така... Само да погледнем какъв е, той беше... Той е с едното разпределение. То е, ето го, и сега ще сложим, ето такова. Ето. И ще има даже и разминаване, даже този стол. Ако може, мога да го, да го продам сигурно. Да, хайде ще го продадем. Защото наистина ми пречи изключително много. И понеже... А хайде ще вземем защото нямаме... И мисля... М -м, понеже онзи беше закрит, да сложим последен. Ето ту Тук! Мале се получава много яко. Мен не изключително много м -м, кефи. И може маста малко да дръпнем тук да дойде някъде. Да, хайде, е сега ще пробваме. И може да си върнем с това сигурно. Ма изключително много ме кефи кухнята как се получава сега. Не знам вас дали ви кефи, но мен изключително много ме радва. Ето 5 минути, ако не ще да правим си за 500 долара. Е, има ли ми си? Има и една, ама може да не е хубава, но сега тук ще се съврели. О, така. събра се. Много яко. така. Сега, мога ли да се сложа с толщата, както преди бяха? Аз, аз ще, ги, ще ги подредя. Сега сложим ето това тук. Закупим ето още едно. М ето го. Ще цвят. Тук май малко е безполезно, но... ли да не? Не, добре, смисъл, ето така мисля, че е идеално. Добре, айде ще закупим мен да мине. Сори, ако нещо сърчи, но няма какво да направим. мисъл Маста моля, да малко по-нататък. Да, може. И все едно, защото това е игра и. Това е в игра на Мосумини, но. Да кажем, че е Мосумини, да кажем. Няк ето така. Ще го. Не, не Меки е така. Ще се остане така. Тези маса веднага идват. Тук. И оставяме си 1046 долара и не знам какво ще закупим с тях. Искам да си купа поне горните шкафчета, защото наистина, ама наистина, наистина, ама наистина, ама наистина, не знам какво ще правя. Uh, what? А това не е комплект, защо го гледам въобще. Това колко а, окей, okay, те са. Е, добре, тези са ефтини. Някакви там. Сега ще закупим. Ето този. Ще го поставя за страна, защото искам да купя. Той е малкия. Но са на едно ниво? Сега ще ги сравним. Докато сложим този. Не са на едно ниво. Сега са. М Кажи речи, чакайте малко, искам да направя нещо. Сега ще ви покажа какво искам да направя. Няма ли без е... Трябва да има. А преди имаше едни такива. И много гадни имаше ще е лохове. Окей, няма. Сега ще видите какво искам да направя. Или... Няма получи. Окей, okay, връщате се. Връщате се, връща се там, където беше. Следващия път ще си помисля дали искам да го направя. Така. Връщаме се отново в кухниския магазин. И сложихме само такива. И сега ще сложим ето такъв. Оставяме с 695 долара и мисля да да купим няколко джунджурийки. Микрофонът се струва 100 Закупуваме я. Която ще, където ще, я сложим ето там. Закупуваме една кофи Закупуваме една кофи мейкър. Така. Също така, ще закупим... А, такова... Някои джинджурики по кухнята ще закупим сега. Ами, мисля това да са основните работи по кухнята. И... Мисля сега, с едно штракване на пръста... Да спояват и детайлите. Чакай, ще не го направих време. Хайде е. Да. Ами, ето я и нашата кухничка. Така, какво съм добавил? Добавих тези, това за ножовете, това за хората, аз си мият ръцете. Добавих тази каничка, тези три чиники, тези вече ги видяхте и това малко сладко кощче. Защото знаете, че в тази игра няма кой знае колко работи и сега виждам, че там може да сложим една картина. Mm, а каква ли да е тя? Mm, някаква е такава карето е. Тази е 100 долара. И мисля, че има кефи. Ето така. А, uh, what use? Няма значение, да тази игра много боговата. Това беше епизода. В... Колко стана? 10 минути. Естествено, ще 10 минути е някакво да направим. Толкова взехме, но не стигнаха парите с две и 500 долара. Не стигнаха парите за да си заведем тази кухня. Следващия път ще довършим това. Помните, ще сложим един телевизор, плетеш 5, сложим тук един лаптоп, ако нещо. И да, тук на маста. О, сега се че Може да сложим още неща. Ето така. Ето така. И ето така. Ето, ето така ме е кефи още повече. Не знам дали вас ви кефи. Мен лично много ма кефи кухнята. Как се получи. И мисля, че малко е накриво. Да, малко е накриво, че не се ще опрем. Йоп, сега е малко по-добре. да, това беше, си, това беше епизода. Път... Следващия път ще се довършим това тук. Ще довършим като цял детайли около цялата стая. И след това съм забравил тук да сложа една перални. Ще сложим следващия път в моята яка баня, която все още ми е любима. И така, това беше епизода.